Здравейте, ние сме Manitars и днес ще ви представим геймплей на играта Need for Speed Most Wanted Limited Edition от 2012 година. Аз в момента карам с Chevrolet Corvette. На мен тази игра ми харесва, защото има високи скорости, екшън и големи скокове. Когато минете през бензиностанция с някоя кола и ако сте се блъснали много, вие можете автоматично да си поправите колата и да си промените цвета. Не е нужно да минавате босове или да си купувате коли. Вие, когато намерите някоя скрита кола, автоматично ви се поправя. Автоматично влизате в... натискате ето и автоматично влизате в тази кола. Когато се блъснете, ви го показвам на забавен кадър и може да видите как сте се блъснали. Тази игра е на доста високи и минимални изисквания, защото графиката е много добра и е реалистична, също така детайлите са перфектни. Тя изисква да имате процесор над 2 ГГц, памет над 2 ГБ, приблизително 20 ГБ свободно пространство на хард диска. Графичната ви карта трябва да е над 512 МБ, защото иначе може да ви лагва или изобщо няма да ви тръгне, ако използвате по-стара модела видеокарта. Картите от 2005 година Most Wanted са обединени с тази 2012 година и имате по-голямо пространство да карате. Ако искате още клипове на Need for Speed Most Wanted Limited Edition, пишете в коментарите. За сега това беше от нас.